Момичета, имаме работа. Фарагон да не може да открие тайната на белия кръг. Да опитаме ние. Мисля, че е загуба на време. Трябва да опитаме. Само така ще разберем какво е станало с земните феи. И по-добре е да е преди ловците да успеят да ни отнемат кръга. Със силата на Беливикс ще получим отговорите на всички въпроси. Как става това? Предметите и местата имат спомени, Рокси. Можем да ги намерим и да се преживеем с магия. Не знаем какво ще видим там. Сигурна ли си, че искаш? Когато Небула ме използва, за да се бие с ловците, разбрах колко са страдали земните феи. Все повече приличаш на мен. Преди действаше инстинктивно, но сега знаеш какво искаш. Книгата за феите казва, че Небула е била велик воин, паднал във войната срещу Огрон и ловците на феи. Уинкс, Беливикс! Уинкс, Трейсикс! Кръгът? Какво става с него? Ето го. Последния бял кръг. Има много пътища до нашия свят, но кръгът е последната надежда земните феи да избягат от човешкия свят и да се върнат в кралството на остров Тирнан-Ок. Портите изчезват, разрушени от Огрон и магиосниците му. Появи се черен кръг, който да надвие белия. Много от нас се бориха с ловците на феи. Белият кръг е нашето спасение. Никоя сянка няма да закрие светлината. Гласът на жената е същият, който ми каза да вярвам в себе си, защото съм фея на животните. Ти си последната земна фея, но някъде зад онези порти има и други феи като теб. И ще ги открием, обещаваме. Муза, слушаш ли ни? Какво? Да, разбира се. Всичко наред ли е? Ами аз бях се замислила за Джейсън. Муза, той ти обеща кариера и може да ти я даде. Да, знам, просто след като скъсахме с Риван, се надявах между нас да се получи нещо. Джейсън е мил и внимателен. Той е всичко, което Риван никога не е. Джейсън е музикален продуцент и вярва в таланта ти. Няма да ти е годеник, но ще ти е приятел. Приятелите никога не стигат. Да, може би сте прави. И едно пътуване до Тирнан-Ок ще те развесели. Преди да тръгнем, трябва да скрием белия кръг. Мисля, че знам къде да го сложа. Гледайте, ще направя телепортираща техномагия, както пращаме животните. О, да! Обичам тези твои технически щуротии. Е, добре, предметът е сканиран. Остава да го изпратим, където никой няма да го намери. Той изчезна. Техна, да не би да изпрати кръга в парк Гърдения? Не се заблуждавай, това е виртуален парк Гърдения. Скри го в любимата си видеоигра? Ейха, страхотна идея! Кой би се сетил да го търси в интернет? Няма как да се обърка магическата вибрация във въздуха. Усетихте я. Фейта са активирали вълшебната сила на белия кръг. Да вървим! Остава само да разберем къде се намира Тирнан-Ок. Какво ще кажете да си направим банда? Имаме мисия, но... Ами, ще участвам. Но само ако ми даваш уроци по пеене. Не искам да се хваля, но мога да свиря на много инструменти. Виждам се на сцената. Не съм много сигурна, Стела. Не е лесно да се станеш пред публика. Ами, не знам за вас, но аз нося ритъма в себе си.
Заслужихме си почивка. Да изпратим Рокси до Fruity Music Bar и да опитаме. Добре, аз ще помоля Анди и другите за инструментите. Прекрасна си! Това е чудесна идея. Здравей! Здрасти! О, някой изглежда в добро настроение. Изобщо не ми е до това, Набо. Виж, исках само да... Забрави, не съм ядосан на теб. Заради муза, нали? Не мога да направя нищо правилно. Искам да ми прости да я спечеля отново, но тя... Какво? Не ми казвай, че я обвиняваш за всичко. Да ти е хрумвало, че причината да те остави е от теб, ти я ревнуваш, нямаш и доверие. Опитваш се да ме ободриш или да ме депресираш? Знам, че те е грижа за нея, но трябва да й го покажеш. Измини и се. Иска да види, че съжаляваш и че вече си друг човек. Опитай да я видиш с други очи и говори с нея, както никога не си го правил. Тоест? Гледайки хората, забелязах някои неща, Риван. Момичетата искат да ги ухажваш, чувствителни си, обичат дарове. Това не е ли така навсякъде? Да, но тези на земята много обичат цветя, стихове и подаръци. Опитай да си помил и да не ревнуваш. Да, но най-вече дай на муза много цветя и подаръци. Това го мога, но не очаквайте нещо особено, ако има стихове. Ще ти помогна, ако искаш. Само ми кажи какво чувстваш и ще го превърна в стихове. Защо не използваш бележника да вземеш малко поръчки? Клиентите ни чакат, а? Очите ти, огледални, отразяват... Синьото небе като частици от душата. Благодаря за предложението, Риван, но се справям и сама. Исках да ти помогна, но явно не желаеш да те безпокоя. Добре, да започнем от начало. Поетът не бива да губи търпение. Защо не оставим поезията и не минем към цветята? Сигурно с тях ще стане... Да, цветя. Има цветарски магазин точно за тъгъла. Веднага ли? Да, веднага. Вземи хубав голям букет цветя. Отивай и не се тревожи, ще се погрижим за всичко. Извинете, пазете се, дайте път, моля! Беше просто един букет цветя! Благодаря, Риван, но Рио е алергичен към полен. Надявам се да си доволен. Момчета! Явно пак започваме от начало. Белият кръг е тук, сигурен съм. По-бързо, Уинкс може да се приберат. Малки чудовища! Стига толкова! Нищо, няма и следа от белия кръг. Трябва да е някъде тук, сигурен съм. Да, намерих го. Не, чакай! Във видео играе. Как точно ще го извадим оттам? Дума, стой тук и наглеждай мястото и тези летящи твари. Хайде на разходка във виртуалния парк. Животинските ми сетива усещат всичко. Мога да чуя муха, дишаща на километър. Та къде мислехте, че сте тръгнали? I wouldn't change a thing in my life.
се срамувай, хайде кажи, че харесваш музиката й. Браво! Муза! Хей, Муза! Може ли да не се мърдаш? Опитвам се да говоря с гаджето си. Защо рибане в публиката? Плаща му да работи, не да танцува. Мръдни! Муза няма да ме види, ако стоиш отпред. Муза! Муза! По-кротко! Спрете! Рокси, всичко наред ли? Усещам, че нещо става с животните. Рокси! Те са в опасност, Скай! В опасност са! Не се тревожете, хора! Ние ще се върнем! Рокси, какво има? Лошо ли ти е? Някой е влязъл у вас и заплашва животните. В опасност са! А ако отново са те? Магиосниците от черния кръг? Които и да са, трябва да ги спрем. Ако заплашват животните, ще се разправят с нас. Хайде, Риван! Вътре не свети, но това не значи нищо. Опасявам се, че ви чакат. Уинкс, да влезем първи. Специалистите ще са веднага след нас. Бъди внимателна, Блум. Обещавам, ще съм добра фея. Пази се, Арту! Момичета, наш ред е! Уинкс, Били Викс! Браво на вас! Довели сте подкрепление! Винаги е добре да се застраховаш, когато типове като теб са наоколо. Милото ми, добре ли си? О, не! Белият кръг е в опасност! Ловците са във видеоиграта! Мислех, че само ти го можеш, Техна! И аз също мразя да не съм права! Ние сме по-стари и по-мъдри от вас, феи, знаем повече номерца, предимството на възрастта. Трябва да ги спрем. Има ли как да влезем там? Да, има. Не съм го пробвала, но... Сега ще разберем дали работи. Да спасим последната порта към Тирнан Ок. Залогът е по-голям от живота ни. Тими, ще ми трябва помощта ти. Готови ли сте? Всичко ясно ли е? Всъщност не, но ако е единственият начин, то... Няма да боли, нали? Отпусни се, ще сме в играта за нула време. Леле, само на мен ли ми се струва, че изглежда съвсем различно от сутринта? Заради магиосниците, Стела, белегът на черната им магия, искат да ни покажат, че знаят какво правят, но няма да ни оплашат. Чуйте тишината, тя е оглушителна. Да не се разсейваме. Отваряйте си очите, трябва да вземем белия кръг. Какво става тук? Имам чувството, че съм в онези кошмари, в които не стигам с тешуара. Трябва да има начин да им помогна, но какъв? Никакъв. Хайде, момиче, проучи земята с звукова вълна. Тревожиш се за Муза? За... Ами, не, не, разбира се, че не. Достатъчно голяма е да се грижи сама за себе си. Какво става? Видяхте ли онова там? Ние, Дан Уинкс, не. Трябва някак да ги предупредим. Хайде, Тими, ти си факир. Техна е инсталирала интересни неща на компютъра. Усещате ли нещо странно, момичета? Да, но не го разбирам.
супер призма. Какво? Как го направи? Ами нямам представа, не бях аз. Тоест бях, но сякаш беше шесто чувство. Като че бях предупредена. Някой отвън, някой там ни помага. Дали също ни гледат? Здравейте, момчета, там ли сте? Какво правите? Лятна буря! Силата ми е твърде слаба. Природата е само копия на истинската. Дай още енергия, повече. Да опитаме комбинация. Още енергия за Флора. Е, силен вятър! Така е по-добре. Виж, отдалечава се. Трябва ни Биливикс супер скорост. Уинкс Спидикс! Но ние не сме по-близо. Нещата тук явно са различни. Силите ни не са ефективни. Което е логично, ако магиосниците контролират играта. Ще създам звуково изкривяване, за да ги разсея. Вие се погрежете за другото. Давам им максимално ниво на енергия. Хармонична атака! Хайде, Уинкс, Зумикс! Давай! Не, Флора! Да, това е краят, Уинкс, краят! Моля те, ти ми спаси ги! Опитвам! Това е само игра! Огнена стрела! Сърце на дракон! Не! Няма да се измъкнете, Уинкс! Никъде няма да ходите, ние определяме правилата. Имам една идея! Нека да пуснем кръга! Пуснете го сега! Какво? Не, няма здравейте! Успяхте! Но къде отиде Думан? Видяла, че се разсеяхме и е избягал. Твърде много внимавахме в компютъра и го изпуснахме от поглед. Обеща ми да внимаваш, Блум. Не поех рискове, които да не си заслужават. Казах ти, че съм добра фея. Еха, браво на теб, Муза. Беше чудесна. Благодаря, Ривен. Дори мрежата не беше безопасна за белия кръг. И не знаем дали магиосниците са победени или пропъдени. Мисля, че са се скрили да си ближат раните. Какво всъщност стана? Направиха контакт с белия кръг без никакви предпазни магии. За щастие, той още е при нас. Мислех, че ловците са го взели. Негативната енергия срещна позитивната и това причини голяма експлозия. Тогава да продължим да използваме кръга. Последната порта към кралството на фейте. Да отидем в Тирнанок и да освободим затворниците. Добре, но не днес. Трябва да си отдъхнем след мисията. Защо не отидем до Фрутия Мюзик Бар за кратка репетиция? Да! Да! Като за първо изпълнение на групата мина много добре. Страхотна си, Муза. Благодаря, Анти. Голям комплимент е точно ти да го кажеш, но... Не, не ми казвай, че пак има цветя. Какъв ти е проблемът? Не са за теб, това е за нея. Ривам? А, между другото, това са бомбони. Били са. Концертът ви се проточи и беше топло. Явно са се стопили. Бомбони за мен? Това е последният път, в който правя нещо романтично. И последният път, в който слушам съветите ви. Последният! Муза, всичко наред ли е? Не, не. Постоянно се натъквам на незрелият ми бивш приятел, където и да отида. Той вече е минало. Искаш да помогнеш на Ривен?
Ами, може би не съм разбрал някои детайли, само му давах приятелски съвети. Мислих, че чувствата са универсални. Мисля, че са, но може би Земята има различни правила от нашите. Всеки свят си има своите. Рейвън, дължа ти извинение. Набо ми каза какво си правил и съжалявам, че не забелязах. Беше много мил с мен напоследък и ме подкрепеше, но аз просто не знам какво точно искам. Случиха си много неща и не мога да мисля трезво. Имам нужда от малко време да си помисля. О, разбирам. Дами и господа, роди се звезда, т.е. 6 звезди. Вие сте страхотни. Да. Лейла, къде криеше този талант? Беше чудесна. А ти си лъжец, но все пак благодаря, Марк. Този тип лъжи винаги са много приятни.